Бързо. Чекай, чекай. Айде, ела на пристигне. Едно клонче падна, да. Прямо ураган ме. Вие какво стая. Аз като друго съм на 9. Умрете от глоба с дите. Направо. Пърда му плащам, дед го снимам. Много модерни ставихме в този България. Знаеш ли бе, в кьошковите дед падна едно дърво? Да, знам. Точно там бях и върху мен е паднато и дърво малко страни. Малко детенце почина. Как може бе, дете? Как може бе? Не знам, нищо не знам. Как може такова нещо да станат? Малко да ги режат тези дървета. Не знам. За какво са те от общината? Какво нещо правят тези? Линейката звъннах преди малко за гражданската защита. Полицията, дойдоха линейката дори след един час. Какво е той, какъв е този град ще бъде? Извинявам се за израза, ама как може? Как може такова нещо? Миналата година допълнителната сам един възрастен човек, но толкова падна, препадна. Пак аз бях там. Държа година, ако звънах на пак на линейката. Линейката дори е уж близко до линейката, бърза е там до бос. За половин час дори, какво е той безобрази? Малко да го стена, да го взема този град на себе. Гледайте село Венец, Бойко Борисов дойде президента там, бе. Дойди да открива Лукойла. Тук що не идват тези хора? Няма къде да кацне ли? Че да кацне
клоназа е у къщата. Каквото и безобразие, вече. Какво е? Пътищата е правят, да. Чистят малко тук на градините, уж на децата е. Какво правят тези хора? Сега толкова.